Това е Иван. Той работи за известен сериен производител на машини. Той е професионалист и има нужда от експерти, които да го подпомагат при индивидуалното производство и доставката на пневматични компоненти. Затова поръчва от SMC, водещ производител на компоненти за индустриална автоматизация. SMC предлага персонализирани решения за инженери, клиенти и конструктори по цял свят. В Европа SMC доставя над 30 000 складови продукта в рамките на 24 часа. Този факт впечатлява Иван отново и отново. Освен това е на разположение и електронен магазин. Иван спешно се нуждае от нови цилиндри. На www.smc.bg той получава обзор на всички продукти, както и пълна документация, CAD файлове и инженерни софтуери за подбор на продукти. Той избира търсения цилиндър и има възможността да провери цената и срока на доставка. Поръчката му вече е на път. Иван има възможността да сподели съдържанието на кошницата си със свои колеги и по този начин лесно да обменя важна информация. Иван е запазил като предпочитани най-важните, често поръчвани пневматични компоненти и това му спестява много време, защото само с едно кликване заявката е направена. Понякога той има нужда от индивидуално проектирани и адаптирани към неговите нужди продукти. За Иван специалистите от SMC могат да предложат цялостно решение и да му представят прототип. Чудесно! Серийното производство може да започне. Големият избор от висококачествени продукти, ускореният метод на поръчка и индивидуалните услуги – всичко това можете да получите само от световни експерти. SMC предлага местни услуги с глобален опит. Тук Иван получава всичко това, което един професионалист очаква. Опитайте и вие! Използвайте най-бързия начин за поръчка C-Shop от SMC на адрес eShop.smc.bg.